Хайде. Още една 15 години. Ваня лисовките и ще ми купи баща ми. Значи Audi S8 плюс. Обещал ли ти е? Няма да те излъже. Хана Совел. О! Хана Совел мода. Близко кабелма. О! Чека кинелмаке. Audi S8 плюс. Чека се. Ама ти са хибрид ли? Хибрид на ток. Те са по-скъпи, да знаеш. Хибрид ти съш. Или дизел. Ама чакай сега. Хибрид или дизел. На гориво ли да бъде? Няма казваш хибрид тогава. Дизел е по-скъп, ама ти ще работиш на по-голяма надница и ще зареждаш. Става ли? Защото ще ти харчи не 40, 15 ще ти харчи, спокойно. Не се пресе. Ви запали го. Етало, хибрито. Ще ми харчи 15, може би и 20. Ще му зареждава в евро 50, 150. Значи няма 5, няма 10, няма 20. 50, 100, 50, 100, 50, 100. Разнахме ли се? Да кажеш на баща ти, 50, 100. Да вади много от джоба си. От сейфа, от джоба няма да стигнат, от сейфа. Да вади много от сейфа. Дечамано, резервари, дизел, 50, 100, 50, 100, 50, 100, 100, 100, 50, 50. Oh yeah.